един въпрос. Мечтаете ли за нещо? Ако да, значи сте попаднали на правилното място. За какво мечтаете обаче? Може би за нова кола, за нов апартамент? И ако може мечтите да се сбъднат по-бързо. По-бързо от преди и все по-бързо за напред. Но кажете честно, от колко време си мечтаете за това? Година, 5, 10, може би през целия си живот. А мечтата все не се сбъдва. Но защо? Та нали вие сте умни, талантливи, по-умни от някои хора? Навярно има обстоятелства или хора, които пречат за реализирането на вашето искане. И всички наоколо са виновни, нали? Ще трябва да излезем от нормите. Ние се фокусираме върху миналото и не създаваме нищо ново. Съобразявате се с контекста и гледате на страха като на причина и оправдание, за да не правите нищо. Искате да разкрия една тайна? В живота няма гаранция. Казвам се Александър Аненков и вече 20 години помагам на хора да въплъчават мечтите си в живота. Мислите, че вие няма да можете? Ще ви покажем няколко прости приема, чия помощ вие ще запознаете да направите стъпки към реализация на своя цел. Научите се да въплъчавате в живота си това, което е важно именно за вас. Всеки може да постигне това, каквото иска. Ще се убедитесь в това, като виждате наше видео. Вие ще видите как Таня и Ангел ще разкажат за тези неща. И вие ще разберете, что това възможно и за вас. Ще възползвате от тези неща, за които ние сме говорим. Вие решавате, ще правите това или няма да правите това.